Много съм щастлива, че рецептата ми за магнезиева добавка стана истински хит. Стотици хора може би ми поделиха, че са си я приготвили и я пият. Аз също продължавам да я пия и днес мисля да взема рецептата, малко някои неща да променя и да добавя, да я кача на едно следващо ниво и да направим от нея пълни с фибри и магнези крекери. За целта накиснете една чаша ленено семе с 2 чаши вряла вода за около половин час. Когато набъбне, прибавете към него по половин чайна чаша чия, слънчогледово семе, тиквено семе, сусам. Добавете 2 супени лъжици псилиум хаск, 1 супена лъжица сушен чесън на прах, 2 супени лъжици сушен ригън, половин лъжица сол и по желание чили. Изпечете в предварително загрята до 160 градуса форма за около 30-40 минути.